Здравейте, казвам се Димчо Иванов Димов. Не съм родом от Велинград, родом съм от град Трявна, но много години живея в този град. Реших да вляза в коалиция Бъдеще за община Велинград поради една единствена причина – да помогна с опита, който имам в този град. Завършил съм педагогическо образование, но след промените реших да вляза в дърводелския бизнес. Проблемите специално за дърводелския бизнес са големи. Най-вече това са липса на суровина, липса на организация, липса на пласмент. Ще работя честно, всеотдайно и с всички сили ще давам моя опит. Искам да подкрепя бъдещият независим кмет Ангел Манолов. Стоя зад него с целият опит и знание, за да бъда полезен на община Велинград.